Ако опитваш да махнеш корема от години и каквото и да пробваш се въртиш в кръг, нека ти издам една тайна. Проблемът не е в хляба, нито в газираното и дори не е в сладкото. През последната година изгорих 15 кг мазнина, без да спирам нито една от тези храни. Не го направих с гладуване, нито спирах хляба и не съм блъскал всеки ден залът като луд. Даже напротив. Поставих се още от самото начало супер конкретни цели, а именно да постигна най-добрата форма на живота си. Защото ми писна да чувам: Просто искам малко да сваля, да махна леко корема, да се фитна малко за лятото. това са пълни глупости! Ако нямах конкретна цел, към която да вървя, чак да се откажа при първата трудност. И ще почна пак от понеделник, пак ще спирам сладкото и пак няма да направя нищо. След като постигнах целта си и паднах под 12% подкожни мазнини, си казах, че е време да си увелича тестостерон с поне 50%, като започнах YouTube поредица. След което го увеличих не с 50%, ами с 100%. И ето ти изгледа това видео и пак знам, че ще кажеш: да, лека по лека от утре почвам. Използваш езика на един мързелив охлюв.